Фоден продължава, уважаеми зрители. Председателският съвет реши, но не днешните заседания, на предишно заседание, председателите на парламентарните групи решиха, журналистите остават без достъп до кулоарите на парламента. Весела Бачева, журналист от 24 часа, Йорданка Веселинова от Off News, на пряката ни линия от кулоарите. Здравейте, момичета, радвам се да ви видя, макар и лично да не се познаваме. Колеги сме и преди няколко дни отразявахме всъщност с един друг наш колега, Пламена Игнатова от Клуб Z, за тази подписка, която изготвихте. Над 80 журналисти се подписаха за невъзможността, буквално, да си вършите както трябва работата в парламент. Какво се случи? Добре дошли! Здравейте! Здравейте. Точно преди една седмица изпратихме писмо до председателя на Народното събрание с подписи от 85 журналисти от парламента, включително оператори и фоторепортери, с искания от 5 точки за по-нормални условия на работа. Вчера обаче научихме от един депутат, че нашето писмо е било обсъдено на председателски съвет и че всъщност нашите искания няма да бъдат удовлетворени. Единственото, което те ни предлагат, е да сложат още един контакт, който да е пред пленарната зала и малко да се подобри връзката с интернета горе. Чудесно! Просто да чудя се да се смея ли или да се възмущавам, това малко на ръба тази ситуация, трагикомична. Момичета, само за да не изглеждаме като някакви капризни журналисти, да не се изразявам с други епитети, както са ни наричали, да обясним какви са били нашите искания. Казвам нашите, макар и аз да не съм при вас в момента в кулоарите. Ние на първо място поискахме да се отворят кулоарите, което може би е най-важното и то решава до голяма част останалите проблеми, например с достъпа. Това е важно, защото ние сме тук не за да бъдем стойка за микрофони и да се срещаме с политиците само когато на тях им е изгодно. Същото нашата работа е да задаваме въпроси. Някой път се налагат уточнения по законопроекти, в които ние сме специалисти. Тоест, много ни е важно да имаме този достъп. Включително и за неформалните разговори, които са ни важни, за да наредим политическата картина. На следващо място, разбира се, беше интернета, горе покритие няма. Също така да се отворят кулоарите, да могат операторите и фотооператорите да имат по-лесен достъп, защото в момента са принудени да се качват 5 етажа нагоре с тежките камери, което е някакво наказание. Аз мога да си представя какво е и знам какво е, да, но за нашите зрители да кажем, това е един тежък огромен статив с една камера, отделно раница с батерии за живите устройства, които също носят на гърба си операторите. Като специално относно искането ни кулоарите да бъдат отворени, в нашето писмо ние бяхме предложили така да имаме договорка там да не се снима и да не се записва аудио. Само нали, стига да бъдат отворени, така че ние да имаме достъп до депутатите, да можем да говорим с тях. И другото, което е, че нашия достъп в самата сграда навсякъде е изключително ограничен. Значи ние да се предвижим от точка А до точка Б, обикаляме безумно много нагоре-надолу по етажите, почти нямаме достъп до асансьорите. Разбрах, че и до туалетна също е много сложно да отидете. Да, особено. Два етажа се слизат надолу с асансьор, за да си от пленарна зала да стигнеш до туалетната, което е... И после обратно пеша до първия. Трудно ни е да ходим също и до другото крило на сградата, където се провеждат повечето от комисиите. Където е кафенето. Да, тъй като за тази цел ние трябва да излезем през вътрешния двор, за който обаче ние нямаме карти за достъп. И се получава така, че ние можем да излезем, но в последствие се оказваме заключени там и стоим и чакаме просто евентуално някой да мине случайно и да ви отвори. Да. Пак казвам, за да не изглеждаме като такива, които мрънкат, че искат повече от необходимото. Всъщност, защо е важен този достъп до кулоарите? Това е основното ключово нещо. Информация. От депутати, източници, ако щете, смисъл, журналистите, работите с източници, особено тези, които наистина разработват теми и сте на терен. Там е необходимо да имаш информация. Нашата работа в крайна сметка е да задаваме въпроси и в момента присъствието ни тук е по-скоро безсмислено, защото ние сме принудени да наблюдаваме заседанията само на дни два екрана и евентуално, ако имаме време и ако медията разполага с ресурса за по-голям екип на място, един от двамата да бъде горе и евентуално да чака и да се моли някой депутат да се спре, за да зададем своите въпроси.
По отношение на покритието на интернета, искам да ви кажа, че вашето включване днес в моята глава, в моето съзнание беше да се включите или по Viber, или колегата да не ползва статива да ви снима от ръка. Защо? За да отидам на място там, където стоите пред залата или където и да било, и да видим как стоите по земята и как отразявате пленарното заседание. Това обаче ми казаха, че категорично не може да се случи, защото губим връзка там и обхват и няма как изобщо да ви включим на живо. Да, разказвам го за нашите зрители. Да, точно така, тъй като пространството пред пленарната зала, там има само 12 места за сядане. Съответно, те медиите в парламента са повече, отделно, че всеки има поне по един репортер, поне по един оператор. Тези места, 12, са крайно недостатъчни, но тъй като голяма част от нашата работа преминава пред пленарната зала, тъй като там са изявленията на депутатите, на нас просто не се налага ние да стоим по земята. Даже понякога, като идват посетители, включително дори премиера го е виждал това нещо и те стоят и ни гледат и се чудят, нали, защо така хората стоят по земята ми, защото няма къде друга къде да се седне. Да. Проблема е голям с интернета горе. Има известно подобрение, но все още е зле. Също така там почти няма и обхват. И контакти също няма горе, което... един контакт ще ни осигурят, разбрахме от вашето изказване в началото. Супер, за 20-30 човека. Момичета, какво ще правите от тук нататък? Изобщо има ли какво да направят журналистите, които работят всеки ден в парламент? Ние днес всъщност изчакваме официалния писмен отговор от председателя на парламента и след това ще предприемем действия общи. Този път ще бъдем гилдия. Дано. Това е много добра новина. Ако се случи, ще бъде прекрасно. Въпросът е, тези действия вече имате ли относителна ориентация как ще изглеждате или не искате да казвате нищо, докато не се съберете всички да го обсъдите? Предпочитаме да изчакаме, да. Добре, държим връзка тогава с вас. На финала сме на нашия разговор. Отново благодаря за това, че отделихте от работното си време, за да се включите в нашия ефир и да се възползвам, че сте в него. Какво се случва? Моята информация е, че в 11 часа ще има пак председателски съвет заради прекъсването на заседанието от Възраждане, БСП и Има такъв народ. До 11 часа чакат да получат документи за демонтажа, започнали демонтаж на паметника на Съветската армия. Дали ще ги получат, не е ясно. След което в 11 часа са обещали, че отново ще се съберат на председателски съвет и евентуално най-накрая заседанието да продължи, тъй като може би повече от час, час и нещо вече. Повече от час. Горе, да. Нищо не се случва. Щях да ви попитам какво чувате по кулуарите, но няма как да чуете нищо по кулуарите. Да, защото сте в тази сграда. Да. Благодаря ви много. Благодаря ви още веднъж. С усмивка приключвам този разговор, защото се хващам за добрата новина, че този път ще действате, действаме като гилдия. Затова и ние ви каним в ефира ни, защото това е важен въпрос за всички нас като журналисти днес. Това се случва в сградата на парламента, утре обаче може да се случи някъде другаде. Благодаря ви още веднъж. Това бяха колегите ни Весела Бачева от 24 часа и Йорданка Веселинова от Off News. Сега, уважаеми зрители, една реклама и ще се върнем отново към Народното събрание. Да видим там какво се